Толкова много книги в студиото не съм виждал, дори при гостуването на професор Вучков, но това, което виждаме, този път е насочено към децата. Ето тази си харесах, аз направо си я хващам. Сватби на животни и неща. Рая Господинова и Георги Господинов с интересна книга, така че детските книги по време на Коледа. Добро утро. Добро утро. Признавам, не съм донесла много коледни книги. Те безспорно са в изобилие на пазара в момента, поради наближаващите празници. Аз съм избрала една много любима, която харесвам, за Елмар и дядо Червенушко, но всъщност това, което трябва да отбележим, е, че в момента всеки може да намери онова, което отговаря на интересите на детето му. Дали ще са коледни песни, стихчета, или пък за коледните традиции. Нещо, което все по-малко деца знаят и все по-малко родители обръщат внимание. Истината е, че съм донесла много други книги, за да може би да направим един обзор на тенденциите в развитието на детската литература, да, тази кажете година. Кажете ви като редактор на сайта Детски книги, Валентина Стоева, да ни кажете каква всъщност е така модерната тенденция сред най-младите, защото има ли така интерес към детските книги? Едно време имаше, но сега не знам как стоят нещата. Виждам, че Рая, дъщерята на Георги Господинов, всъщност е съавтор с него в тази книга «Сватби на животни и неща». Доста интересна книга, всеки, който иска, може да я прочете, но каква е тенденцията? Така е. Всъщност все по-голяма интереса към детските книги. Според мен това се дължи на факта, че родителите постепенно се отказват от желанието си да препоръчват на децата своите любими четива. Така че, ето, наистина има страхотни неща, които излизат на пазара и те покриват различни читателски интереси. Има както книги за момичета, така и за момчета. Изданията стават все по-качествени от към полиграфия, от към илюстрации. Така че България не изостава по никакъв начин от тенденциите в света. А сега героите какви са? Едно време бяха Червената шапчица, Хензел и Гретел. Кой още мога да изборя хиляди такива, Пепеляшка, Спящата красавица. Сега кои са героите? Виждам, че са доста по-различни, доста по- така разчупени в мислите си и в представането си. Да, приличат на съвременните деца. Всъщност това е основното, че се появяват книги, които говорят на езика на нашите деца и приличат на тях. Ето тази поредица, например, е Майлз и Найлз. Пакостници. Да. Абсолютно гениални шеги. Естествено има книги за животни, които не са. Дайте тази да я покажем. Ето, okay. Това е интересно. То не е мече, а се казва Грозолак. Да. Тя е, между другото, бестселър в света. Изключително харесвана. В мерена рече превода е невероятен на български. Хубаво е, и трябва да го отбележим, че се увеличава и броя на книгите от български автори. Рая Господинова, която споменахте, един от примерите. Аз съм донесла още няколко. Например, тези темите се увеличават при българските автори. Вече нямаме само приказки или стихчета или така добре познатите от детството на родителите неща. Има теми за екология, например, или за нещата от живота. И тук е важно да отбележим и това, че се появяват все повече книги, които са и за по-големи читатели, разбира се, които засягат нещата от живота такива, каквито са. Например, доскоро бе като тема табу да се четат книги за смърт в семейството, насилие над деца, и родителите така автоматично ограничаваха децата от достъпа до такива книги. Но сега, за щастие, те така се радват на голям интерес. Ето, донесла съм няколко. Тази, между другото, певицата Прея направи песен по нея. Тя е Всички наши места. Да, води се юношеска янкада от литература. Тази изглежда доста така лековата, любовна. Всъщност е на изключително известна влогърка и говори за доста интересни неща, като например турмоза по интернет, паникатаките. Това беше много сложна дума, не можах да я прочета, и рок боженярско. Рок божественярското му. Да, звучи да, доста. Все пак има и любовна история. Да. Така че има чудесни книги наистина. Безспорен хит
и това Емил Конрад, нещата, на които не ни учат в училище. Той е, както знаем, доста известен влогър. С излизането на книгата тя направи прецедент, защото имаше 6-часови опашки на тинейджери, които никога не са отваряли книга, за да се здобият с нея и да я прочитат. Значи интересът е доста голям. Да, естествено развива се литературата. Имаме готварски книги, които са базирани. Да, ето тази е на... Както се казва, обхващате всички сфери. Да, и естествено много хитовите книги за отцветяване. Донесла съм да ги покажа, защото освен на нещо, което сме свикнали, нали, че просто е за занимание, те има изследвания, че намаляват стреса. Ето тази е базирана на Хари Потър, който всички така малко по-големи харесват, а пък тази е с образователна цел, защото е разходка из София, докато отцветяваш всъщност... Това е като своеобразен мапс. Да, можеш да могат децата да научат, например, как изглежда Народния театър. Нещо, да, което... Да разберат, че примерно архитектурата му е виенска. Да. Така че наистина се развива детското книгоиздаване. Тази година станахме свидетели на страхотни премиери, на страхотни книги. Надявам се, че и през 2016 това ще продължи. Добре. Ами аз тук си харесах, между другото, това са любимите истории, чудовището срещу малката мишка. Ето сега ще покажа тук как изглежда. Това е Грозолак. Разбира се, един герой, който в гората се среща с малката мишка. Ето, да видите за какво става въпрос. Винаги илюстрациите в книгите носят много настроение. Накратко малко текста. Вие казахте, че тази книга е с мерена реч. Кой ли идва насам с чудовищните ногти, а в зловещите челюсти тракат зъби жестоки? С колене като буци, с лапи колкото ствол и на страшния нос с отворен мазол, с очи портокали и с черен език и по целия гръб, шип до пурпурен шип. Оле-ле, Грозолак съществува все пак. Да, доста интересно. И това е. Това е. Те, децата обичат такива неща, обичат и всякаква литература. Добре, какво очаквате по Коледа? Ще има ли подаръци по телхата и те да бъдат книги? Много се надявам да е така и... Честно казано, в момента започва подготовка за наградата Бисърче вълшебно. Това е единствената награда, в която децата от 6 до 15 гласуват за любима книга. На сайта на инициативата започваме да качваме предварителните списъци и се надявам всъщност подаръците по Коледа да са част от тези книги, тъй като те са издадени през 2015 година и ще позволят на младите читатели да гласуват през следващата година. Добре, ето виждам, че тази книга, то пък няма как да я покажем, защото тя тепърва трябва да бъде отцветена, но се вижда как велосипедисти се разхождат из центъра на София. Децата като че ли повече пред компютъра ли седят, книги в онлайн вариант ли четат или обичат и така хартиеното издание? Аз мисля, че те харесват хартиеното издание, но честно казано нямат толкова голям достъп до новите книги, а те са естети. И харесват наистина качествените продукти. Не, повечето от тях не възприемат старите издания. Естествено, обаче, като едно дигитално поколение, те харесват и четенето в електронен вариант и трябва да отбележим, че това също е четене. Нещо, което родителите не винаги възприемат като такова. Книгите се развиват, променят се. Вече сме свидетели на първата българска интерактивна книга, изцяло интерактивна. Също така, ето, например, тази на Емил Конрад е доказателство, че книжното тяло може да бъде, тоест, да бъде обогатено с допълнителни мултимедийни или интерактивни елементи. Тук има QR-кодове, сканираш и имаш достъп до, до видеа на влогъра, които са достъпни само по този начин. Така че много е различно, зависи от детето, но за мен е важно да родителите да дават възможност то само да избира книгите си. Между другото, казахте много важна тема, защото да четеш книги, то това е възпитание и навик. Трябва да си в такава среда, родителите ти да четат, ти да четеш и, както се казва, в другия вариант е в училище някой да ти привлече вниманието. Така че това са общо взето нещата в посока да четем повече. Така е. А каква е ролята изобщо на училището в един такъв процес? Изключително важна, безспорно. Защото знаем, че много деца, примерно, когато им дават книги за лятото, препоръчителния списък, не се четат всички, нали? Те някои така минават покрай игрите, други, нали, за приспиването на следобеден сън, но
Как да научим децата да четат? Как да им привлечем вниманието? Мисля, че задължителните летни списъци са абсолютния убиец на желанието за четене. И го казвам съвсем отговорно. Ги спускат, да. Нали? Примерно, може да не си в настроение да четеш нещо свързано с това, което примерно ще го изучаваш в училище. По-скоро от първи до четвърти клас текстовете, които са включени там, са прекалено сложни за децата, защото те нямат подготовката, която се създава от 0 до първи клас. Да. Тоест, не винаги в семейството се чете, не винаги детето имало достъп до книги, не винаги познава езика, а тези неща, които им дават да четат в училище в началото, са доста сложни, като самия език е по-архаичен, по-описателни са днешните деца, не са толкова, не могат да се съсредоточават толкова добре. Така че, как да ги научим да четем? Като даваме личен пример като родители, като им даваме възможност сами да избират книгите си, без да усмиваме избора им. Често родителите казват, това е много бебешко, вземи еди коя си книга. И това кара детето да се чувства доста несигурно. Те самите много добре знаят какво им е подходящо и необходимо в момента. Класиката срещу модерността. Класиката е много важна, но тя има нужда да бъде пренесена до детето, защото това е. Тя предполага познаване на контекста, тя предполага работа с детето, за да видиш дали то схваща самия език. Тоест, класиката е за добрите, много добрите читатели, които са развили своето умение за четене. И преди да стигнем до нея, те трябва да могат да четат. А това се случва само когато книгите, поднесените книги са забавни и интересни за тях. Добре, искам да ви попитам, дойде ли края на описателния текст? Защото, ето виждам в детските книжки с штрихи, с три изречения да казваш, според мен това е силата на един автор. Различно е. Зависи от... Казвам моето предпочитание. Да, зависи от книгите, но хубавото е всъщност, че има книги за всеки. Морето е огромно и просто е важно да дадем възможност за избор и да има книги в библиотеките. Тъй като е факт, че не всички могат да купуват новите издания, но се надявам, тъй като беше прието миналата година, знаете, т.е. тази година през лятото, да бъде отпуснат бюджет за попълване на библиотечните фондове и той да е някъде около 8 милиона на година, ако не се лъжа. Така че ако това се случи, мисля, че четенето ще претърпи така, разцвет. Комикса в книга, има ли така претворяване? Има. Да. Защото това е интересно и много хора така, от компютърните игри през комикса. В смисъл, всички ние и като малки си спомняме, нали, писание, дъга, чуден свят и така нататък. Но всъщност това е нещото, което кара хората също да четат чрез картинки и съдържание. Така е. Комиксите са много хитови. Щастлива съм, че миналата година се появи и Личо и Август. Първия комикс на Пенко и Сотир Гелеви. Сега предстои втория. Такъв. Графичните романи също са много голям хит, като Дневника на един дръндю, Тими провала, Историите на Дерек. Така че и това, да, книгите също залагат и на това. Дори интересно, че компютърните игри спомагат за насърчаване на четенето. Например, Майнкрафт, която много деца харесват да и играят. Има изследване, че тя е накарала доста от тях да прочитат книгата, тъй като има ръководство за Майнкрафт. Да се запознаят с целия сюжет. Ами по-скоро да разбереш как да играеш играта, трябва да прочетеш ръководството и така, че деца, които никога не са отваряли книга, са прочели и ръководствата. Видях там една книга в дъното по телхата, Бедността, пътеводител за деца. Да. Това е от една от книгите, които много харесвам, те засягат точно нещата от живота. Всъщност разказва се за бедността, как се чувстват хората. Да, изследване на човешките... Ами не, тя е детска книга по-скоро, да. но разказва за бедността, какво е да си беден, защо не трябва да се подиграваш или каква е стойността на парите, дали това е най-важното, че децата никога не са виновни за това, че са бедни. Така че изпълнява всъщност основната функция на детската литература, а именно да дава отговори на детските въпроси и да обяснява света, такъв какъвто е. Това е наистина основната функция на детската литература, а не да казва онова, което родителите искат децата им да чуят. Добре, благодаря ви за това участие. Аз ще завърша с храм паметника Свети Александър Невски. Знаете, днес Върховният административен съд решава за собствеността на
на храм-паметника Александър Невски. Това, което пише, че той е завършен през 1919 година. Александър Невски е вторият по големина православен храм на Балканския полуостров. Побира около 5000 души, а звънът на камбаните му може да се чуе в радиус от 15 км. В храма се помещава и музей с икони. Така че, както знаете, правителството на Георги Близнашки каза храмът да бъде държавна собственост, но има претенции. Днес ще видим какво ще решат съдиите от Върховният административен съд. Всичко това следим в новините. В студиото е Яна Мойсеева. Това беше всяка сутрин. Останете с програмата на Канал 3, а ние започваме утре точно в 6.55 и, както знаете, трябват ни 108 секунди, за да влеземе във форма и да раздадем словесните десни аперкати. Вие сте с новините. Яна, към теб. Благодаря ти, Митко. Един загинал, стотици домове под вода и десетки хиляди домакинства без електричество. Това е равносметката след буря, която заля северо-западна Англия и части на Шотландия. Подробности за тази и всички новини след секунди в емисията.